И когато аз мислих и очите ми виждаха, че тя си отиваше от този свят, знаете ли какво се случи? Тя трябваше да й се прелива кръв, но беше и бременна и трябваше да си дойде на България, за да й се прелива кръв. И когато си дойде, да ми простят братята ми и сестрите ми, да направи аборт и да й се прелее кръв, да се възстанови, на мен ми каза един лекар, който е изучавал дълги години тъканите на човешкото тяло, ми каза, че макар и да се прелее тая кръв, може и да не се оправи. Братя и сестри са селяни, косата й падаше. Косата й падаше, беше получила едни сенки под очите си. Тя спря работа, дори не можеше да слугува на децата си. И моите очи виждаха, че тя се отива от този свят. Знаете ли, когато на един човек се случи това в живота, да загуби човека, който е бил винаги до него и в добрите и в лошите моменти, човека тогава си дава сметка за всичко. Тогава си дава човека сметка, че загубва всичко, което е имал през целия си живот. Да загубиш половинката до себе си. И когато на мен ми беше най-тежко, ония брат, който стои там на бордюра и мислейки сигурно върху всичките тия неща, които казвам, той дойде и ми каза едни думи. Знаете ли какво ми каза? Той ми каза: Банчо, Бог ще промисли. Аз казах: брат ми, аз много те уважавам, но тя си отива от този свят. Не ми говори въобще за Господ. И той казва: ще видиш, че Бог ще промисли. И точно когато тя беше тук в България, дошла да си прелива кръв, получи бронхит двустранен. И поради зачервяването на гърлото, докторите не можаха да прелеят кръв. И точно тогава Господ се намеси в живота ни. Точно тогава чух, че едни пастири от Лом си идват от Израел и носят Божие помазание. И аз казах на Пепи: Пепи, може ли пастирите да се молят за моята съпруга и да я помажат с това помазание? И вярвам, че Бог ще направи чудо. И точно тогава пастирите се молиха над нея, помазаха я и Бог направи, знаете ли какво? Точно това, в което вярвах аз. Точно тогава Бог се намеси в животът ни и я изцели без лекарства. Точно тогава Бог я изцели без пари. Точно тогава Бог я изцели без докторска намеса. И аз видях чудо. Аз видях чудо в Бога. И за това днес седа тук на това място и свидетелствам за Исус Христос, че Той направи чудо в моя живот. Вярвам, че всеки оставил нещата си в Божиите ръце, Бог ще прогледне над него. Искам да ви кажа нещо. Някой от вас, който не познава Библията, може би ще се присмее. След това изцеление, като Бог ме благослови, си купих мотор. И когато отидох на църква, исках пастора да види номерът на мотора ми. Знаете ли какъв беше номерът на мотора? На моторът пишеше Манчо 50-15. И когато отворих Библията и прочетох един псалом, който е 50-15, открих, че в Библията пишеше: призови ме в ден на напаст и аз ще прославя името си. Слава да бъде на този Господ, за който ви свидетелствам.
Затова тая вечер решихме да излезем и да ви разкажем всичките тия неща. И вярвам, че ако всеки от вас се изправи и каже: Господи, ето аз имам този проблем, помогни ми, Боже! Вярвам, че Господ няма да ви остане длъжник. Затова решихме да излезем. Пречупете гордостта в сърцата си, братя и сестри и съселяни. С гордост човек не живее. Бог ни учи точно в обратното, като казва, че на горделивите се противи, а на смирените дава благодат. Алелуя! Ако някой сега Бог говори в сърцето му да излезе и да разкаже свидетелството си, нека да заповяда. Нека да се махне притеснението от сърцето му и да излезе и да свидетелстваме за това какво Господ направи.